От Министерския съвет поясняват, че причина за решението са данните, че към момента най-много са регистрираните случаи на заболели във възраст до една година и осложненията при новородените са по-чести. Министър Кондева е уверила, че ситуацията се следи непрекъснато, а увеличаването на заболеваемостта не е изненада. По думите и такива пикове се наблюдават обичайно през период между 3 и 5 години. На срещата е обсъдена и организацията в детските градини и училищата, за да не се допускат деца с симптоми на коклюш.